Дръж, Мечи, дръж! Дръж врага, дръж! Хайде де, той като кавалерийски кон. Виж как се залага. И забива главата. Ще се отепеш, бе. Са бумо камерата. Ей, смешен. Хайде, стай. Стай, бе, мързеливец. Така, дръж. Къде е врага? Къде е врага? Котката, котката, котката. Уоу! Мечемирчо. Кой идва? Кой идва? Я виж, от твоя калибър идват, виж. Идват перуанците, виж ги. Нечо, донеси тук. Нечи, неси. Ага, донеси я. Другия много калибърни. Шапката ти е супер. Опа. Донеси си го. Мечи, Виж го как се крие там. Мечо, ела да ми фанеш. Той не може да Изостанаха му ръцете. Ще го подлудиме. Си вика, тия паса, какво искат от мене? Вкусно ли е кросанчето? Баба ли ги опекла? Боб. Боби? Да се разтечи. Ужас. О! Мечо! Ето, бебе. Тук е забразнала това. Кой става моето момче? Вече се смисъл. Метката вече. А, така, легни сега там. Не, Легни сега там, после ходи на дело ти на възглавницата. Габи, ще го поштуриш. Души, души, нещо много души. Ето го, ето го, ето го. Ето го, спортиста идва. Ще напада! Тези тия топки не му е много ясно. Не мога много ясна работа с тия топки. Аха. Той Габи си знае да си ръфне на месте. Какви с тия топки, чудеса. души. Не вземе да попикне някъде. Да, акне даже, ако иска. Е, сутринта е с нами. Може ли да го ганиме? Айде го него. Айде го него. Не. Не е ясно кой повече се страхува. Мечо, стани оттам, де. Стани оттам с белия корем. Бея. Ах, Габи, не викай толкова много. Вече видя ли си апартамента на него? Да, те го строят с келе, се едно е на няколко етажа. Габчо не е на конче, мамо. Камера. Снимай! Ох, снимам. Габи, не се вижда нищо така, само се вижда зелено.
Круасанче, Мечо, яде ли ти се? Ядей си се. Я му... Не му давай. Не му давай да не го учиме. Къде е Габи? Габи ти клекни долу, мама, той ще дойде. Ти ли гня ли си, а? Голяма, дебела. А ще сме червени лапки отдолу. Не знам. Я ти глътни тогава говори. Застреляме вече. Стига си. Първо глътни и тогава. Хайде, Мечо. Ставай да тичаш. Хайде, хоп! Ето Леля ти е фитнес инструктор. Скачи с нея. А така, браво! Виж! Леко черешката. Върти в кръг сега, докато ми се завие свят. После ще спи 2 часа. И ще сънува. Мързеланец. Шест минути филм, смятам да отъкчиме публиката достатъчно с него. Да. Ай.